От проектите, които получихме, от всички участнички, които бяха прекрасни, така че благодаря и на вас всъщност за вдъхновението и за това, че ни давате стимул да правим тези прекрасни неща. Тази вечер сме се събрали тук с едни млади или може би вече не толкова млади предприемачи, както си говорихме преди това. Поли, Стоян и Роси, която за съжаление ще закъснее, така че започваме без нея. Поли и Стояне, аз така искам да ви питам, преди защо да обърнем към предприемачеството, вие в информацията, която ми изпратихте за вас, се описвате като авантюристи, като любители на екстремните спортове. Всъщност, трябва ли да си малко луд в добрия смисъл, за да станеш предприемач, Поли? Нека да дадем път на Даните, нали? Първо, все пак. Благодаря за което. Ами да, със сигурност. Изисква се някаква степен на лудост. Сега се сещам, например, наистина като обикаляме някъде из екопатеките, на мен винаги ми се иска да свия в извън маркировката, да. Извън маркировката да видя какво има там. Винаги ми е било по-интересно да вървя по неотъпкания път, да предизвиквам самата себе си и да, разбира се, спортовете и предприемачеството, екстремните спортове и предприемачеството вървят сякаш ръка за ръка. Стояне, на теб ходи ли сте в дерето? Аз ако трябва да отговоря, малко луд не е точно така, трябва да си много луд, нали? Общо взето, защото наистина, впускайки се в дълбоките води на предприемачеството, човек наистина излиза изцяло от зоната си на комфорт, сблъсква се всеки ден с много различни неща, които дори не е подозирал преди една-две седмици, че ще се сблъска с тях след две седмици. Но да, ако става въпрос за дерето, скачал съм с бънджи веднъж. Парашут? С парашут следва. Вече се запознах с инструктор по парашутизъм и мисля, че това лято ще е момента, в който ще направя и този така малко луд скок. Много лучше, когато нямам инструктор на гърба. Ще дойде и да, този момент. Но ще дойде и този момент. На този отговор така ще отговоря, да. Трябва наистина доза разчупено мислене и така авантюра. Нещо като авантюра е стартирането на едно каквото иде предприемаческо начинание. В тази връзка, според вас, кое е по-важно? Тоест, личностните качества, това да си малко или много луд, или да имаш подходящо образование? Към мен ли е първо? Към тебе, въпроса? Да, тебе гледам. Значи, тоест, има ли нещо по-важно? Ако погледнем или... нали, едни от най-добрите предприемачи, които се говори в момента за тях, нали, голяма част от тях са дропаут, нали, от университетите. В никакъв случай не пренебрегвам образованието като такова. Въпросът е, че образованието съчетано с проактивност и с идеи, които започваш да действаш, това е може би по някакъв начин някакви елементи, които те карат да започнеш едно начинание, което може да е успешно, може да е неуспешно. Голяма степен от тези начинания са неуспешни, но най-вероятно, за да стигнеш до успешното, трябва да минеш през редица неуспешни. Поли, ти за образованието? Абсолютно подкрепям неговото мнение. Важно е, разбира се, важно е. Но при мен лично желанието да изляза точно извън рамките, които вуза искаше да ни постави, точно това желание да встъпя в реални, динамични преживявания, ме накара да осъзная, че искам да бъда предприемач, че това да се занимавам. Разбира се, основите, които дават институтите, са жизненно необходими, дават методиката, по която трябва да мислиме, правилните въпроси, може би, които да се задаваме, но със сигурност личните умения и желания са ключови. Добре, Поле, ти си завършила в чужбина, ти си завършила в България, доколкото така разбрах. Според вас има ли значение всъщност къде си завършил? България, чужбина или няма чак такова значение? Може би Поле така като завършила в чужбина и върнала? После я ще дам моето мнение. Не съм завършила в чужбина. Не, завърших тук. Да, завърших тук, карах две висши едновременно.
Започнах първо дизайн, тъй като продукт дизайна много ме влечеше и започнах да уча дизайн. Но още първата година осъзнах, че само естетическия поглед над нещата и функционалността не са достатъчни. И тогава записах и в технически университет. И карах двата вуза едновременно. Завърших в техническия с медал и отличие, но нямам кой знае какво самочувствие, но завършила с медал студентка. Но определено образователната ни система се нуждае от промени, със сигурност. Но пък ако човек има желание, знанията са пред него, където има възможност да получи необходимите знания. И все пак според теб има ли значение дали в България или в чужбина си завършил или... Не чак такова. Има значение. Mm-hmm. От гледна точка на, може би, дисциплинираността, която е в България и в чужбина. Но пак казвам, че всичко зависи от личните умения и качества. Стояна, твоето мнение? Ами, аз имам така малко по-широко мнение за всичко. От една страна, самата стъпка да влезеш в университет, да речем, това много ти отваря светогледа. Т.е. запознаваш се с нови хора, започваш да работиш по някакви курсови проекти. Без значение дали е в България, дали е в чужбина. Самия факт, че влизаш в нова среда, опитваш се да се нагодиш спрямо тази среда, да нагодиш средата спрямо себе си, това те учи на много. Това, че се запознаваш с нови хора, почваш да комуникираш с тях, сблъскваш се с различни характери. Нали, това са неща, които те изграждат като личност. Другия въпрос е вече самата система на университетите. Може би, дори не искам да го делим на България и на чужбина, да го делим на по-добри университети с по-напредничево мислене и по-модерни програми. И не такива, понеже най-вероятно и в чужбина има не толкова добри програми. Самото влизане в университет изгражда човека и съм за това. Обаче съм много за това и човек да развива това, което сам иска и което го влече. И което смята, че е добре за него, не да влиза в някакви рамки, в които го поставя даден университет и да не излиза от тези рамки, защото така трябва. Нали? Аз лично съм пример за това. Смисъл, втори курс в университета, започнах моя бизнес тук в София, учих в Русенски университет и почти бях го зарязал, дето се казва, но по един или друг начин и с много мотивация от моя гледна точка го завърших. Но мога да кажа, че много неща ми е дал университет. Нали? И ако се върна назад времето, отново ще вляза и отново... Със сигурност студентските години нищо не може да ги замени. Също... При нас е и Роси, която успя да стигне. Роси, така скачаш директно в дълбокото. Накратко да те питам, малко от ли е предприемача, много от ли е предприемача? И всъщност трябва ли си луд за да си предприемач или... Ами, как виждаш нещата? Ами, смисъл такъв, повечето предприемачи, които аз познавам, са луди, включително и аз, предполагам, то до голяма степен. Се занимавам с екстремни ски, скайтсърф, скално катерене, какво ли още не е. И в този смисъл, да. В смисъл, ако има 15 метрова скала, която трябва да метна, ще я метна. Което може би до някаква степен помага и за това да поемеш по-лесно рисковете. Защото предприемачеството не е нещо, което можеш да планираш. Всеки ден е различен, всеки ден е уникален. Да, в един момент си искаш от време на време, защо не станах секретарка, например. Обаче със сигурност не е скучно. В смисъл, никога не знаеш какво ще очакваш и какво трябва да се случи. Срещам се тук нещо, може ли да добавя? Да, може. Наскоро е така, точно ми се случи да се срещна с мои приятели, с които не съм се виждала отдавна и ги питам, нали, какво се случва с тях. И те ми казват, ами нищо особено, все едно и също. Mm-hmm. И с тебе, нали, какво става? И аз си викам, боже, мога да кажа всичко друго, но не е нищо особено. Все едно и също. Наистина всеки ден е абсолютно различен и не знаеш какво те очаква в точния ден. В тази връзка според вас, всъщност, раждаш ли се предприемач или се учиш да бъдеш предприемач? Роси като наводила, да я вкараме директно в динамиката. Ами, аз си спомням, че майка ми като малка ме е питала какво искаш да правиш, маме, като пораснеш детската градина. И аз съм казала, ми, маме, искам да съм шеф като тати. И тя казва, маме, нали знаеш колко е трудно да си шеф? И аз съм казала, колко да е трудно, като в детската градина. Много работа, малки почивки. Значи, в този смисъл, може би да, наистина, човек до някаква степен се ражда пред място. Спомням си, все исках да дирижирам детските игри, все да казвам къде, какво да се случва. Така че да, може би има
нещо такова. Аз съм на мнение, че... Нали, преди да дам личен пример, на мнение съм, че всеки човек има заключено в себе си предприемаческото. При някой се отключва по-рано, при някой се отключва по-късно, при други никога не се отключва. Нали, това може би много зависи от средата, от това дали имаш тати, който е шеф и, нали, или просто ако имаш различно мислещи хора покрай себе си, най-вероятно и ти ще си различно мислеш по някакъв начин. Смисъл, това не е някакво 100% според мен, но примерно аз лично първото ми бизнес начинание беше трети клас. Нали? Общо взето, понеже съм от град Силистра, родом, до 18 годишен съм живял там. С един съученик бях го хванал и му казах, сега ела ще направим нещо. Понеже Силистра има река Дунав, има много рибари. Ходихме, купувахме кукички от универсалния магазин. И в един шах, помня, нали, така ги слагахме там, ги складирахме, отивахме на Дунава при рибарите и те като скъсат кукичка им продавахме. И после с парите скупувахме сладолед. Нали. Аз това дълго време не го помних, но съсетих, нали, така, наскоро си мислех за... Абе, аз, аджеба от кога, съм така малко по-проактивен, нали, и де съм някакви начинания. Съсетих за това, може би ако помисля още малко, съсетих за нещо друго. Но реално, нали, не знам дали се ражда човек предприемач, но нещо го отключва в някакъв момент. И ако човек става предприемач, когато предприеме нещо, реално, без значение на каква възраст. Макар че аз, като се замисля, да, между другото, продавах листа на моите приятелки, за съжаление не съм се сетила да ги продавам срещу пари и да си купувам сладолед, но може би и аз имам така заложено. Поле, ти раждаш се предприемач или се учиш да бъдеш? По-скоро към раждаш се. Може би защото има едни такива ключови умения, които трябва да имаш в себе си. Както Стоян в началото спомена, наистина има хора, които обичат да излизат от комфортната си зона и го търсят, и други, които предпочитат да седят там. За да си предприемач, трябва наистина да обичаш да извикаш в себе си. Така че по-скоро се раждаш. По-скоро. И малко лудичък. Да. Избрахме. Още не съм освидетелствал, но и това ще стане, има време. В тази връзка, вие всъщност кога разбрахте, че сте предприемачи? Роси, ти, примерно, разбрати се предприемач, когато стартира за първи път нещо или в последствие го разбра, или го разбра преди да си стартирала нещо? Ами аз по-скоро в последствие го разбрах. В смисъл, аз фармхопинг всъщност тръгна така, че ние си справихме пред един проблем и измислихме фармхопинг, за да решим този проблем. Аз тук, що се бях върнала в България и честно да си призная, не знаех, че има... То си има един такъв хайп около предприемачеството и стартъп културата. И аз въобще не знаех къде всъщност... Целият този свят на стартъп култура, предприемачество, лидерство, лин стартъп и методи, въобще не ми беше познат. И в един момент, когато получихме финансиране от Eleven и почнахме да пичваме и да ни разказват тези неща, и аз изнъж усетих, че съм в изцяло друг свят и че едва ли не статута се променил вече на това, което правя. Нали? Не е просто един проект, ами това е стартъп, което е, нали, по-различно. Полети? Ами, аз истински го усетих, когато, както казах, наистина това да създавам продукти винаги ме е влечало. И винаги, когато съм имала някаква идея, съм се опитвала по някакъв начин физически да я пресъздам, да я пипна. И когато започнах да виждам каква е реакцията на хората, виждайки моите идеи и разкривайки ги пред тях, изпитах едно огромно вълнение. Всъщност тогава осъзнах, че това искам да правя и това ми харесва. Стояна ти в трети клас или по-късно? Да, значи около трети клас, но... Реално Роси каза преди малко нещо много ключово, с това, че са имали проблем, на който са намерили решение. Може би, ако кажа кога съм осъзнал точно, че съм с предприемаческо мислене, пак в училищните години, когато просто виждам нещо, което осъзнавам, че е проблем, и веднага мозъка им почва да работи как да го реши и измисля някаква идея, с която да го реши. Смисъл, дори без да съм предприел нищо, самия ми майндсет, нали, е такъв, че когато видя нещо като проблем, веднага се замислям за това как трябва да бъде решен.
последствие това нещо прерасна и в бизнеса, с който съм се занимавал. И наистина, може би, някакво ключово нещо е точно това мислене, защото, нали, стартъп и всичко е, и цялото предприемачество от този тип, да речем, се движи от това да имаме даден проблем, който да търсиме някое иновативно решение за този проблем. Аз лично в училищните години отново, сега не мога да... Нямам някакъв преломен момент, в който от тогава вече казвам, аха, осъзнах, но като цяло съм мислил винаги в тази посока и дори с примера с кукичките, нали? Да. То пак е, имаме проблем, няма с кукички и рибарите, търсиме решение, пък и да изкараме и някой лев от това нещо. И то се превръща в бизнес, да. Добре, ти спомена иновации. Всъщност, коя беше изобщо първата ти идея и как стартира? Кой беше момента, в който си каза, имам готина идея, ставам предприемач? Най-най-най-началото. Ами най-най-най-началото, говоря вече в по-осъзнати години, да. Долу-горе на 18 години, когато бях, точно бях вече влязъл за първи курс. И тогава, говорих с един приятел, стигнахме до извода, че в България няма примерно Nintendo Wii игри, които бяха доста иновативни тогава. И си казахме, ми дай пък ще направим тук една зала в Русе за такива игри. Примерно. Всички, които сте играли Nintendo в Русе, това е човека, на който да благодарите. Не точно така, защото това бяха първите уроци, които научих как не трябва да стават нещата. А тогава не му благодарете. Не ми благодарете, нали? Но въпросът е, че може би така, когато навърших пълнолетие, вече имах и някакси вече силата да кажа, ами впускам се в дълбокото и започвам някакви дейности. И това беше така ми попаднало, след което вече на 19 като бях, си регистрирах и първата фирма, която пък се занимаваше с иновативни продукти, които ги нямаше в България, като електронни преводачи. И това беше и мотивацията ми да се преместя в София, защото пък тук ми беше пазара тогава. Станах представител на една фирма. 18, може би 18-19 при мен е било така. Началото на чупенето на главата, нали, как да го кажем. Да. Роси, ти кога и как стартира? Ами, като основана фирма или по-скоро като първия проект? Като първи проект изобщо, защото който може един... да се нарече, да кажем, предприемачески проект. Ами да кажем, имаше един такъв в предучилищната възраст, решихме да правим ученически вестник, т.е. аз реших да правя ученически вестник. Като Ричард Брансън. Реших да отидахме, преговаряхме да наемем помещението долу за цени за наем, преговаряхме с дирекцията и така нататък. Така че това беше, може би, не екип, в смисъл от различните, имаше интервюта между различните класове, кой ще вземе коя позиция, име, майка ми направи лого за вестника, защото я е художник и така. Но иначе после по-сериозно, може би, пак на 19-20 имах една идея да правим соларни покриви в България и да се наемат помещения такива плоски покриви, защото тия панелки винаги са ми били трън в очите и аз само се опитвам нещо да измисля, нали. И тогава исках да се наемат тези площи и да се правят соларни панели върху тях и това беше, може би, първото така по-сериозно начинание. Естествено, то се окажа ужасно сложно. Аз също го следвам. Ще стигнем и до там. Да. Поле, ти как стартира първата си идея? Кога? Каква? Първата идея, така, която се опитах да реализирам и да пусна на пазара, беше клетка за чинчили. Интересно за нашите географски. Да, защото ми подариха чинчила и се оказа, че всъщност клетките за чинчили са нефункционални, големи, грозни, не ми харесаха. Пък и няма много чинчили, може би. Ами всъщност сега вече има много, тогава наистина нямаше, да. И реших да направя една много интересна клетка, която по-скоро моите приятели нарекаха небостъргач за чинчили. Да беше много голяма. С етажчета, с къщички, с розов покрив. Много, много красиво се получи. Само за женски чинчили. Идеята беше за мъжките да е с син мокри. Просто моята беше женска. И така направих снимки на тази клетка. Пуснах я в интернет няколко обяви. И
обадиха ми се няколко човека, но така и не осъществих по-нататъчна продажба не направих. А следващата идея, вече която наистина доста по-сериозно разработихме, бе с още три момичета. Направихме изцяло дамски екип и се основахме студентска компания. Първо, Streamers. Участвахме в едно състезание за студентски компании с детска книга Лампа, с LED технология, която... Да, точно така. Заедно бяхме дори в... Проект на Това е едно от състезанията, където участвахме. Преди това бяхме като студентска компания. Там продукта ни спечели най-добър продукт на годината, най-иновативна идея и така нататък. И всъщност сблъскахме се с много предизвикателства. Започнахме да търсим инвеститори, хора, които да ни помогнат да я доразработим. Срещнахме много добри отзиви, но пък се стигна до момента, в който трябваше да я произведеме. И се оказа, че производството на един такъв продукт не е никак лесен процес. И на етапа, който се намирахме ние, просто осъзнахме абсолютно обективно, че нямаме достатъчно опит, за да го стартираме. И по-скоро сме го замразили, отколкото отказали от него, но това е. Ти каза предизвикателство, аз това искам да ви питам, като си говорим за първите пъти. Какви са първите предизвикателства пред начинаещия предприемач? Сещате ли се на вас, кое ви е било най-трудно? Къде да почне? Хайде, Роза. Малко позитивно, обаче. Той има толкова много чест. Ами, най-първото, нали, това е, когато започнеш нещо, ти наистина излъщаш една капсула, която си бил до момента, където си направил средата около тебе, нали, всичко ти е нормално, спокойничко, влязал си в някакви релси, вървиш, мама и тати доволни, баба и дядо и те, нали, общо взето... Пращат храна. Да, да, всичко нормално. И в момента, в който тръгнеш да правиш нещо като собствен бизнес, като предприемаческо начинание, ти се изправиш пред първото предизвикателство. Почват всякакви хора от всякъде. Едни да ти казват, да, супер е, други, абе, ти лут ли си, какво ще правиш сега, я си стой тук по-добре очи. Нали, някакви такива неща, които... Това може би е някакво първо предизвикателство, което почти всеки... Освен ако не, може би си на двама много луди предприемачи. Наследствена да, лудост. Ако не е някаква наследствена да, лудост. Даже дето баща ми е уж сериен предприемач, като че само, стига, пак ли продаваш храна? Да. Продавам храна. Да, да. И общо взето, може би първото предизвикателство е това да слушаш повече себе си, отколкото останалите и да направиш крачката. Когато направиш крачката, вече те нещата отидоха. Да, но като първо, за мен лично е това. Роси, твоето първо предизвикателство? Ами, това, което Стоян каза, сигурно го има, защото трябва да си много убеден, че това, което правиш, ще успее. Защото обикновено нещата не успяват веднага. Ние с Farm Hopping почнахме преди, вече ще стане близо година и в някакви моменти проекта ни бяхме тръгнали в грешна посока, не можахме да съберем точния екип, което за мен е, бих казала, че основното предизвикателство. Защото идеята може да е страхотна, всичко може да си намерил пари, но фактор екип и хора, винаги съм си мислила, окей, имаме готина идея, имаме финансиране, колко ще е трудно да намериш група хора, които да искат да работят с тебе върху тази идея. И всъщност оказа при нас, поне с Farm Hopping, това беше основния проблем. В смисъл, много ни беше трудно да си намерим точните хора за екипа. И бих смея да кажа, че в нашия случай беше програмисти, но и въобще генерално в целия екип. Смея да кажа, че щяхме да сме тук, където сме сега, може би 6-7 месеца по-рано, ако имахме късмета и просто в началото бяхме обърнали достатъчно внимание на това да съберем екип. Аз в тази връзка, между другото, искам да кажа, че следващия вебинар е именно на тема сформиране на екип, тъй като правим серия от 5 вебинара. Така че не случайно избрахме втора тема сформиране на екип. Поли, ти освен липсата на опит, друго предизвикателство, което се сещаш? Първо, като зададе въпроса и първото, което ми изникна в съзнанието, беше първата презентация на нашия продукт. Много така забавна за нас история, защото всъщност продукта, който имахме, и той съдържаше един LED компонент, който не може
можехме сами да разработим. И успяхме да се свържеме с компания, която би могла да го разработи, но трябваше да ги мотивираме по някакъв начин, нали, без да им плащаме на тези хора, да ни помогнат и да го развият. И така, уредихме си срещите с тях и отидахме с една сглобена папка вътре с споени кабелчета и лампички. Супер смешно изглеждаща. И отиваме на срещата. На срещата в една конферентна зала се събрали, ние сме аз и още едно момиче с този полупрототип. Е, пак и там явно трябва. Да, но убедени, нали, да. В успеваемостта на нашия продукт. И отиваме и пред нас 4-5 човека, от които собственика на компанията, главният инженер, няколко служители, всичките те мъже. И ние две момиченца заставаме, вадиме нашата папка, започваме да презентираме. Никой от нас нямаше никакъв опит в презентирането. И така, спряхме. Залата замлъкна, собственика се изправи и аз просто си помисли, че човека ще излезе и няма нищо да каже. Той се обърна към екипа си и каза: браво, момичета. Каза на екипа си, че тези момичета са искрили шапката на начина, по който са презентирали и заобщо бляска в очите, който сме имали и така нататък. Много ни харесаха и всъщност те ни помогнаха да доразвием продукта си. Ясно. Тоест, да. Ако обобщим като предизвикателства и всъщност изобщо и качества, които ни трябват, вяра в себе си, опит, презентационни умения. И отново вяра в това, което. Вяра това всъщност това, нас това, именно тази вяра в продукта, защото той не приличаше на това, което всъщност искахме да обясним, но именно вярата в мотивацията, вътрешната мотивация. И правилният екип. Да. Много да. Е важно. Да, това е нещо, което може би по-късно ще засегнем, но и както ви цял вебинар трябва да се направи. Да, не да, само да. Вебинар, много неща, е но тема. Екипът е при нас относно всички дейности, с които съм се занимавал. Успешни са били тези, които съм имал правилния екип. Тоест хората, на които вярвам, разчитам, заедно се борим, търсим решение на нещата. Неуспешните са били точно винаги заради екипа се получава. Добре, каза ти неуспешни. Първи ви провал. Най-първия, който така ви се е врязал в съзнанието и на какво ви научи всъщност той? Стояне, ти така и така каза неуспешни. Така, че... Добре, аз отворих кутията на Пандора, сега и аз трябва да я затворя. Но все пак позитивно. Да. Първият провал, да речем, че не е точно провал, но да кажем така, не излязоха сметките, нали? Ние какво мислехме, то какво стана. Бях направил една като рекламна агенция, която се казваше реклама всеки ден. Общо взето, това е преди 5-6 години и бях измислил един иновативен продукт да публикувам обяви в 100 сайта за безплатни обяви и да го предам като продукт това на фирми. Супер! Намерих 5-6-10 фирми, които си плащаха за това нещо, но се оказа, че аз мислех, че акаунт менеджера на една фирма, един акаунт менеджер може да обслужи 5 фирми, а се оказа, че един акаунт менеджер може да обслужи една фирма, максимум 2. И реално започнах един бизнес, наех един офис, почнаха едни потоци на пари, но в крайна сметка на края на месеца като дръпна чертата и много надолу, което по някакъв начин доведе и до края на тая дейност. Примерно съществува 5-6 месеца и когато си казаха, бе, май няма да я бъде тук. Нали, нещо не изчислихме правилно нещата. Не намерих и правилното решение да структурирам така нещата, че да работят като бизнес наистина, а не като така едно хубаво нещо, което съществува. Да речем, че това ми беше един от първите провали. Нещо, което наистина искам да разкажа. 2008 година бях започнал да внасям някакви неща от щатите. Направих го като бизнес с партньори. И си казахме, сега правиме магазин за луксозни стоки на Витушка. И 2008 година, точно преди да гръмнат новините със световната икономическа криза, за 6 месеца договор, 1700 евро на месец наем на Витушка. 2 етажа, магазин. Невероятно. Нали? Който в крайна сметка
стоя празен 6 месеца. Нали? И набихме едни много луди пари там, нали, за тогавашното състояние и така нататък. Беше едно много грешно решение. Луксозни което... невидими стоки. Да, нямаше ги. В крайна сметка, то тогава просто света, не знам дали помните какво беше тогава. Помни. Просто беше се планирал и беше пуснал всичко и така. Никой нищо не правеше, само се говореше за невероятната криза, която сполетява целия свят. И да, общо взето това е един така доста хубав фейл, от който научих доста неща, между другото. Поли, твоя първи провал, така, ама с гръм и трясък. Аз веднага ми изкочи в съзнанието втория етап на Тричелендж. когато отново ние, защото много тези четири момичета, с които работя в екип, много си вярваме в продукта, имаме така много въодушевени сме и работихме наистина усърдно, докато дойде нали втория етап на това състезание. И започнаха да се изреждат останалите участници преди нас и всички те, да, наистина бяха с някакъв вид услуги, софтуер, нещо, което може да се разработи. Имам предвид, не беше свързано с производство, мащабно производство, но всички те бяха достигнали до своите клиенти, бяха реализирали така за нас доста по-големи успехи. И всъщност ние осъзнахме, че изобщо не сме достигнали до ниво за този втори етап на състезанието. И това всъщност бе най-големия провал за нас, защото ние... То всъщност не е провал, защото ние излязахме и просто споделихме наистина най-откровено на журито, че не сме се развили до този етап и може би сме загубили фокуса някъде по пътя. И така, това е... Наистина беше много труден момент да застанеш, да се изправиш. Не издавай! Не, то... Казвам като нещо хубаво, защото, нали... Катарзис, да. Да, беше твоя първи провал. Предстои. Ами не, ви каза първите 6 версии на Farm Hopping. Обединя като първите 6 провала. Защото наистина намирането на програмисти и създаването на платформата беше просто епична. В смисъл, аз не знам кой уебсайт някъде по света, коя платформа има 6 успешни версии преди себе си. Сигурна съм, че има, обаче аз мисля, че така, че сме след... Нали, в смисъл, добре се държим, дано тази вече да е версията. Така върви да чукам на дърво. Вече Farm Hopping 7 не мога да преживея. И това е, в смисъл, наистина в началото минахме през какво ли не, през аутсорсинг, през наемане на фирма за програмисти, уж много така престижна, на която и платихме една солидна сума, някъде да кажем 50%, примерно близо 50% от първото ни финансиране, за които те трябваше да направят агати готиния продукт на време. Те не направиха нито агати готиния продукт, нито го направиха на време и горе-долу 9 месеца по-късно ние бяхме без продукт. И без пари. Което мисля, че така мога да го резюмирам като един много скъп платен урок. Определено. И Роси пак каза нещо много ключово. Нали, скъп платен урок. Значи, ако някой си мисля, че впускайки се в предприемачеството, от това ще са само цветя и рози и всичко ще бъде красиво и брилянтно, няма как да стане. Значи, точно тези провали... Те са, може би, едни стъпки, които трябва да ги погледаш като скъп платен урок или не толкова скъп платен урок, като някакъв урок, който да научиш нещо. Да речем, че ако се представим предприемачество като един университет, всеки фейл може да ти бъде завършен семестър. Нали? Неща, които трябва да научиш, за да можеш след това да направиш нещата още по-успешно, да се получиш от грешките до момента, да не ги допускаш пак и да надградиш със следващото начинание. И така, продължавайки, добре да се включи в историята на Стоян, втората, поправяйки се грешката, аз решавам, че няма да не е фирма програмисти, ще не има програмист, който ще стане част от екипа, кофаундър. Пада ми се един младеж, който пак още взето 6 месеца се занимавахме. Накрая се разделихме на много лоши отношения, смисъл с екипа, който сега редовно подава срещу нас жалби и ни праща време някои данъчни, някои еди какви си, ние сме си окей, смисъл. Няма, но така смисъл еволюирайки следващата грешка, която така и нея научихме като урок и така продължаваме.
Тоест да се пазим от бивши агресивни служители. Ами не, между другото, предприемачеството е много... Всички в предприемаческата среда, нали, ние всички сме много, много добри приятели, но да си предприемач, значи имаш доста така дух, воля, стренуваване и така нататък. И общо заето не искаш да заставаш на лошата страна. Не, това е шега на майтап, нали, в кръга на майтап. Просто имахме такъв късмет, но пак беше урок, който трябваше да се научи. Да. А ти всъщност каза, че сте имали 6 версии, сега това ви е седмата, 7 за щастие, да кажем. Но всъщност как разбра, че тази е версията, т.е. според теб това ли е версията и в тази връзка как, кога усещаме успеха? Успеха бих казала, че го усещаме горе-долу 10 години след като се е случило. Аз поне при мен е така. В смисъл, аз винаги, поне аз съм такъв характер, което не го препоръчвам на никого, но винаги съм, искам още. Винаги, когато успея в нещо, винаги искам да постигна следващата цел и мисля вече за следващото постижение. И това е много лоша моя черта и бих посъветвала всички да избягват, нали, това, да се борят с това нещо. Защото така забравяш малките победи, които имаш в пътя, те са много. Това е също нещо много хубаво на предприемачеството, което мен лично много ми харесва, че всеки ден правиш една малка победа. В смисъл, всеки ден ти се преборваш с някого, решаваш един проблем и да, на другия ден си справиш пред друг, но все пак, в смисъл, всеки ден е такъв rewarding, за, нали, възнаграждаващ. Оли, първият ми успех? Първият ми успех... Най-най така ключово в съзнанието ми е останало това, че аз много от малка, понеже много обичам България, много от малка съм решила, че и обяснявам, че ще стана първата жена президент на България. Тоест първата дама ще се ожени за президент или? Президент. И всъщност така най-големият успех за мен бе, кандидатствах за мениджър за един ден. И един ден ми се обадиха от президентството и ме попитаха дали искам да стана президент. Помолих да се обадя след това. Защото наистина, дори не съм очаквала, никой не знаеше, че президентството тази година ще се включи. И така обадих се и станах първата жена президент на България, макар и за един ден. И след това всички мои приятели ми казват, че вече ще вярват на всичко, което кажа. Явно мечтите се сбъдат в крайна сметка, пък и ние следим до първата жена през сцена. Колеги, Стояне, това е първо успех. Аз ще направя един паралел така, от бизнеса към спорта. Понеже, може би това е също едно нещо, което препоръчвам на всеки, който може да се занимава повече с спорт. Понеже по време на спорта, без значение какъв е той, учиш много неща, които аз лично в момента, гледайки нещата, с които се сблъскам всеки ден, по един или друг начин, като логика съм се сблъскал с спорта, поне съм спортист, 10 години съм тренирал плуване и през други спортове съм минал, но първият ми успех, който нещо аз съм си постигнал със собствените усилия, това беше като станах за първи път шампион на града по плуване. Бях сигурно отново 4-5 клас, не повече. И идеята е, че нещо, за което се трудил много усилено и получиш удовлетворение, някакво възнаграждение за това, което ти си постигнал, това го отчитам за успех. Нали, ако говорим вече за бизнеса, нали, вече се връщам към... връщам се към настоящето и близкото минало. Може би първата продажба, която направих, като говорим за, бях казал за Wii-тата и Nintendo Wii центъра, който исках да направя в Русе. Ами аз купих от щатите игрите, внесах ги в България, наех помещение, така и не се случи обаче да се отвори залата, но след това фейл хванах и продадох всички игри по интернет и реално направих доста добра печалба. Тогава съм чувствах доста щастлив, понеже в крайна сметка развързах някакъв кеш, нали? Направих бизнес с внос по-скоро отколко. И може би първата ми продажба пък в следващия бизнес, който почнах, ме донес наистина удовлетворение. Продадох нещо, което
съм мислил, че това ако го вкарам в България, ако отида по правилния начин го представя пред даден клиент, той ще го купи, ами да, той ще го купи и бях наистина щастлив от това факт. Нали? Това е един малък успех от тези малки успехи, за които Роси каза по-рано. Като голям успех, не искам още да казвам, че имам голям успех, защото и аз съм малко такъв, може би всеки един предприемач, нали, човек с такова мислене е такъв, иска все повече и повече да постигне и това, което е постигнал до момента, много-много не го оценява и може би не мога да дам и аз самооценка, но определено не мога да, да говоря в момента за някакъв голям успех. Да. Добре, и понеже така вървиме към края, още два въпроса искам да ви задам. И тримата очевидно, нали, сте предприемачи. Какво според вас трябва да се промени в средата, бизнес средата в България, за да може предприемачеството и изобщо бизнеса да се развива по-успешно? Има ли някакъв страхотен недостатък? Изключвам, нали, бюрокрацията, да кажем, да. Ако това ще кажете. Значи, мога ли аз да започна? Може. Значи, можем да направим отделен вебинар, нали, за средата. Както знаете и може би и зрителите в момента знаят, аз съм част от една организация, казва се Start Smart. Това е предприемаческа организация. За мен нещо, което е много важно и нещо, което наистина мотивира много повече хора да започнат по някакъв начин да работят върху идеите си, да станат предприемачи, да се опитат да бъдат такива, е средата. Изключваме в момента бюрокрация, изключваме всичко останало като бумаги, нали, които са чисто административни. Средата е най-важната, защото когато видиш, че има едни 100-200 хиляда човека в този град, 2000 човека, които активно развиват своите бизнеси, усетиш атмосферата, видиш блясъка в очите им. На президента. И, да. Нали, тогава ти го почваш да го искаш, ако отключваш себе си това нещо. Да. Може би дълго време, аз лично когато започвах да стартирам моя бизнес преди, значи когато съм 27, на 18 години, когато бях, това е преди 9 години почти, нямаше такова нещо. В смисъл, нямаше среда. Имаше тук там някакви хора, които правят нещо, особено за млади хора, които искат да стартират нещо, те трябваше директно да се сблъскат с абсолютно суровата реалност и действителност, без да има кой да ги посъветва, да им даде някакво менторство, нещо, което да им помогне да не се счупват в главата на ранен стадий, ами да се счупят малко по-нагоре, нали? Да, но... да речем, че по-нагоре пък с каска ще бъдеш и пак няма да боли толкова. Но въпросът е, че даже нещо много позитивно, което в момента мога да кажа, е това, че има тази среда, има основата и ги има тези хора, ето и Роси може да каже и Поли, че има достатъчно една критична маса от млади активни хора, които по някакъв начин помагат по-лесно новите хора да се интегрират и да влязат в процеса на излизане от зоната на комфорт и на влизане в дебрите на предприемачеството. Имаме и средата, нали, освен това има и фондове, което влиза и някакво финансиране, което до голяма степен решава някакви първоначални проблеми за екипите, които пък вземат финансиране. И мисля, че аз съм доста позитивен на тема какво липсва. Според мен имаме всички условия в момента, на които можем да си кажем, айде да действам. Роси, ти позитивна или? Ами аз съм съгласна с Стоян, защото в смисъл такъв, за наш личен пример, ние когато се преместихме в Bed House, който е един co-working space София, всъщност първият co-working space София, ние много дръпнахме наистина. В смисъл, благодарение на комьюнитито в Bed House си намерихме екип, въобще всичките ни първи корпоративни клиенти, сега работиме с Viva.com, Musala, Ubecto, Edgesoft, в смисъл първите офиси, които създадаха собствени кооперативи, ние ги познаваме през мрежата на Bed House. И това е нещо много ценно. Първите ни тестери бяха, първите ни клиенти, екипа ни. В смисъл за нас това беше така основното нещо, което наистина дръпна. И в този смисъл, мисля, че това е така. Обаче, естествено, като всяко нещо, ние сме доста по
назад, отколкото да кажем Силикон Вали. Това е напълно нормално, защото ние сме имали комунизъм супер дълго време и предприемачеството не е нещо. Смисъл, не може очакваме, но дърпаме доста бързо и младите хора също, и фондове има, и хора се връщат от чужбина да дадат ноу-хау. Така че според мен, да, има какво да се желае, но това е винаги така. И това е също с хубавото. И заедно, нали, всички тези хора, които сме тук и движим нашите проекти и помагаме на другите хора да стартират бизнеса с различни проекти, които правим, заедно изграждаме тая среда и тая основа. Заедно движим България, емоцията на BG. Да, нали, то е точно така, нали, ако не се хванеме, ние запретнем ръкави и не действаме, нали, няма как да си имаме хубава среда след 10 години. Как да имаме, ако заедно не я изградим? Среда. Извинявам се, точно това исках да кажа и аз. Наистина, че необходимо е съзнанието на хората малко да се пречупи и да повярват в себе си и да започнат не само по някакъв начин да виждат негативното, а да започнат да действат. Ето, има вече изградена среда, която предлага абсолютно реални възможности за развитие, за менторски програми, но самите млади хора трябва да намерят вярата в себе си и да действат и да работят, както казвам аз, да работиш за мечтите си. Ако вярваш в мечтите си, трябва да работиш за тях. И тук само и да добавя, че освен, нали, всичко изглежда страхотно, ако някой обаче си мисли, че стайки предприемач, почвайки някакъв негов проект, тук вече ето станах предприемач, ще се движа по 2 часа от компютъра нещата и те ще вървят. Не точно обратното. Ако си работил до сега на 8 часа работен ден, почваш да работиш 25 часа в денонощието. И това е точно така. В смисъл, едно към едно е така и Рос сигурно ще го потвърди. Абсолютно. Да. И затова, нали, трябва да е ясно, че влизайки в това, нещата, нали, не казвам, че са лошо, но трябва да си подготвен психически, че цветя и рози идват малко по-късно, нали, смисъл? Да не дойдат. Абсолютно. Служителите в една фирма, в една компания, като свърши работното време, те си тръгват и за тях приключва. Всъщност, ние оставаме хората, които трябва всъщност да продължат да се борят с проблема, без значение, че работния ден е свършил. Да, аз редовно се буда в 3 посред нощ с нещо, което трябва да запиша за платформата или 4 и решавам, че трябва да пиша, да работя, да пиша имейли и така нататък. И това не съм само аз. Приятел ми също е предприемач и прави абсолютно същите неща, така че мисля, че това е обща черта. И тук, ако се върнем в началото, нали, с леко лудите, а на нас това ни харесва. Да. Аз не си представям да е продължен начин, нали? Да. Добре, за финал, представете си, че, да кажем, аз утре стартирам бизнес и решавам да стана предприемач. Кои са вашите топ 3 съвета към мен? Първото е решителност, със сигурност. Решителност, първата крачка да задействаш от идеята, да почнеш да мислиш как всъщност да я материализираш. Решителност, това е първото, което бих казала. Следващото, отново, както споменахме, екипа, много е важно. Когато имаш идея, искаш да стартираш, не просто да събереш екип от познати приятели, които смяташ, че би ти било интересно, примерно, да работиш с тях, да се замислиш кои са ключовите компоненти, които биха донесли успеха на тази идея и да намериш този екип. И като трето, да мечтаят по много. По много, много, много и много. Стояне, твоите топ 3. Така. Сега се риск да направя малко реклама. Нека да я направя, то е хубаво. Шанс. Ако имаш идея, кандидатствай в проект средата на Startit Smart. Това е If Entrepreneur. If Entrepreneur, да. Но това може би отговаря на първия ми съвет. Тоест, ако си просто със съзнание, което сега се отваря на тема предприемачество, ами отиди на едно-две събития предприемачески и попи от средата, без никакви очаквания. Може би това би бил първият ми съвет, защото
По този начин би поговорил с десетина предприемачи, би видял средата, би видял как се движат, какво правят тия хора, какъв им е майндсета, като поговориш с тях. Нали, това ми е номер едно съвет. Номер две, ако вече имаш идея, намери екип. Отиди и разкажи на 15 човека покрай теб, които смяташ, че са ти, с които би работил и с които смяташ. Най-вероятно до голяма степен грешиш, но отиди и разкажи на тези хора твоята идея и им предложи нещо конкретно. Тоест, твой приятел програмист, ти имаш идея за невероятен мобилен апликейшън, отиди и му разкажи идеята и се опитай да го вкараш в екип. Нали? Ако не се смее... Да. И трето, нали, като второ това, отиди и поговори с твоите средата около теб и не само. И трето, не се страхувай да излезеш от зоната си на комфорт. Ето това е. И това, че в момента, в който излезеш, направиш нещо, което никога не си правил до момента, се чувстваш като все едно вървиш по въже на Гранд Каньон, нали? Не знаеш точно какво се случва, всеки момент, че паднеш, ще се щупиш главата, не е ми направо, не знаеш какво ще се случи, ако паднеш толкова високо. Ако изживееш малко, да влезеш в едно-две такива състояния, спокойно би и ги преживееш, спокойно би влязал навсякъде. Това са ми пет съвета. Роси, ти за финал. Първо, не взимайте веднага пари. В смисъл такъв, първо направете един прототип. Ако ще да е като напори папката с жичките, направете го и го пуснете. В смисъл, може най-ужасният продукт, аналогия с фармхопинг, понеже версия 1 до 6 не се случиха и трябваше вече да се прави нещо. Нас ни писна да чакаме въпросния уебсайт. В началото казахме, чакай сега ще стане уебсайт и ще почнем да действаме. Трябва ни уебсайт. Като нямаше уебсайт, няма уебсайт, почнахме да събираме първите поръчки и хора да ги агитираме. Първо беше с листовки, после с Google анкети и така нататък. Което да, беше ни много несъвършен вариант. Обаче ние показахме, че реално може да правим пари от това нещо и почнахме да създаваме клиентска база. Защото после, когато видите, че продукта ви има база, има кой да го купи, има кой да го поиска, по-лесно ще намерите пари, ще знаете вече как по-лесно, не като нас да ги така, да дадете на една веб-компания без да случи нищо, ами просто да, в смисъл такъв, ще знаете много по-добре как да ги управлявате тези пари. И по-лесно ще намерите екип, защото да, има хора, които вярват, това обикновено са кофаундерите, но истината е, че хората искат да се занимават с проекти, в които виждат бъдеще. И освен ако не това е твоето бебе, вие сте един-двама човека, но не може да бъде и бебето и на още 6 човека. А когато виждат хляб това нещо, те ще имат още един така мотиватор. Така, значи първото нещо, да. И това всъщност и второто нещо, първо направете един продукт и изтествайте нещата. Вижте, връщайте обратна връзка и така нататък. Това е втория съвет. И третия съвет, да, не подценявайте екип. Определено пак екип. В смисъл такъв, това е също и когато почвате бизнес с приятели, почвате като приятели, много често нещата не се развиват пак като... Защото напрежението наистина е много голямо. Това, което Стоян каза, да, работи се по 25 часа на седмица, На ден. Да. къде ми бил проблема, значи аз... аз си мислех, че 25 часа на седмица трябва. Смисъл такъв и наистина напрежението ескалира до големи. Много. Нали, вече в един момент се хващате и си викате за нищо. Ти що не ми направи кафе? Не, ти що не направи кафе, нали? И така, и смисъл трябва да са много солидни екипните отношения, динамиката, за да бъде окей. Добре, благодаря ви. Благодаря и на всички, които бяха с нас. Продължавайте да следите сайта и на Български център на жените в технологиите, и на MoveBG. Следва втори уебинар. Пак да напомня, че се казва Ентрепренар. Той ще бъде как да сформираме екип. Така че следете ни онлайн. Чао и мерси!